Абе, Коле, виж какво стана. Трябва да изкарим някой лев да се направи печеска. Няма проблем, батко, за теб винаги. Тръгваме ли, Коле? Да. Коле, влизаме да знаеш. Трябва да изкарим парите. Окей. Коле, ударихме джакпота. Назай, пътя се събуди път Мемет. Купреци, Коле! Бат Мемет, дойдохме тук малко да те видим. Елай, царете, елай. Мечо, ще пиете ли по една ръке? Ще пием. Ето ви почерпете се. Какво правите ви 20 часа вкъщи? Бат Мемет, дойда да те видя как си, що си. Айде на здраве. Мемет, който и там? Кастифона не гледаш ли? Бат Мемет, дай да направим нещо тук сватба, джумбиш. Мечо, ти знаеш това нещо каква е стрейма? Трансформатор с БГ, включи се! Коле! Видя ли, Мечо, каква е екстрема това чудо? Батко, искам нещо като жандарм, нещо като Жужана там. Трансформатор с БГ, пусни на батко Мечо нещо като Шушана. Видя ли, Мечо? Браво, Мемет! Откъде го взе това, Мемет? То направо оркестър сватба. От Германията, батко! Гледай, Пепе! Трансформатор БГ, включи се! Какво стана, Мечо? Нищо, Коле, ти? Нищо е ти. Мечо, какво правиш? Нищо, чеки, бе, ти? Пак масто. Да. Мечо, нещо има в крака ми като перон. Така е, като спиш, бос. Коле, ако те целуна, кой ще стане? Мечо, гъбечки ще излезе на устата. Да, бе. Мечо, стига мудра, път с тебе няма да крада. Не да идваме, кой така? Ще е бусната, път с тебе няма да идвам. Ей, педрас, точно да кажа на полицай, дето крадеш. Ти хубава, Коля, човека ще стане. Не, аз си тръгвам. То никой няма. Лягам съм и басам му майката. Вътре има един кардец. Там, на джама. Ето го, батко, крадеца. Стой! Ето крадец. Ти ли си крадеца? Да. С него не. Той, батко. Не съм Къде? кал, батко. Пари къде? Къде крадеш, бе? Пари. Не съм кал, батко. Ставай. Пусти. Че? Бързунка. Извинявам се, батко. Той ще слизаш да крадеш. Стой! Бързунка. Извинявам. Аз повече пари за печески няма да кара.